Здравейте хора, аз съм Бенефиус и това е сезон 2, епизод 1. Така поне реших да го направя, тъй като на подкаст поредицата така малко я шутдаунах преди известно време. Тъй като трябваше да излезе един епизод относно когато биеха Diablo 4 и моите впечатления, като за първи път от години не са някакви супер впечатлени. Доста така критика бях хвърлил и реших да не го публикувам. Но пък затова пък в следващия епизод ще си говорим с Diablo 4 до момента какво е, наистина ще си споделя впечатлението, които ще бъдат така малко по-умерени, да не бъдат злобни, тъй като не съм много очарован от нещата, макар че имам много нещата, които ми харесват, но от вас може би знаят, че в нашия си форум и в други форуми съм защитал доста Blizzard относно Diablo 3, но видяхме, по-точно ще си поговорим малко нататък във видеото за това нещо. Така че, трите теми, които ще разгледам. Първо това е 20 годишнината на Diablo 2. Втората ще е бан вълната в Diablo 3. Да, имаше бан вълна наскоро в Diablo 3. Това, който чуден е очуден, аз също. Тъй като ясно ни показаха, че не им покъсвано. След което ще разгледам за последно и сезон 21, който започва утре в 6 часа след обед. 18:00. За конзолните играчи сезона винаги се забавя. Не мога, нали, аз лично не можах да разбера до последно. Причината винаги този сезон да се забавя за конзолните играчи е, защото Blizzard нещо не правят, или просто защото минава и през серверите на Sony и на Microsoft. Там знаем, че има някакво забавяне, както и на други игри. За компютър са си... Когато си решат издателите, обаче за конзолните геймери има някакво разминаване. Ако някой знае, моля да напише в коментарите под видеото. И преди да започнем същинската част, да си изпроса лайкче за видеото, да се абонирате за канала, да харесате страничката ни във Facebook, където ще бъде споделено това видео. Също така, ако не сте си направили регистрация в нашия прекрасен сайт, където отново ще има линк отдолу, моля, регистрирайте се. Доста усилена работа има по, как да кажа, обновяване на сайта, допълнителна информация, всичко ново се слага там. Намислили са много други готини неща, които естествено няма как да споделя в момента, но с течение на времето ще ги видите. Също така, ако след като си направите регистрация и попълните и батъл тага, автоматично сайта смята вашия общ парагон за не сезон и сезон. Също така разделено на хардкор и на софткор режима. И общо взето имам готини неща в сайта, доста информация, която мога да ви помогне, особено ако сте нов играч или по-кежуал, който не се вглъбява да прави сложни изчисления, да се мъчи да пушва нагоре и така нататък. Така че започвам с първата тема. И първата новина, която ще споделя с вас, то може би почти вече всички знаем, че Diablo 2 удари 20 години преди няколко дни на 29-ти, предния месец. По случай това бяхме приятно изненадани на различни платформи, ще различни награди. Аз ще наблегна единствено на тази награда за Diablo 3. Единственото, което трябва да направите, за да вземете тази интересна награда, може би, в смисъл, отново се крила, направо изплъгвам, който не е влизал. Само трябва да логнете в играта, да стартирате и да бъдете в града. Това е единственото нещо, което трябва да направите, за да получите безплатни крила за Diablo 3, по случай годишнината, 20 годишнината на Diablo 2. Нищо сложно, крилата всъщност не са толкова лоши, поне аз съм със смесени чувства. Няма да ви ги показвам, ще ви оставя да се изненадате сами, който не е влезнал. Това е един повод да влезнете, ако не сте влезли от дълго време, както аз направих. Така че това е по годишнината на Diablo 2. Интересно, нямаше много шум. Също така, преди да приключа, е, че почти на 99, да не кажа 100%, Diablo 2 ще получи ремастър, най-малкото ремастър, може би и ремейк. От доста източници се чуваше. Хайпът беше спрян умишлено според мен, тъй като може би ще говорим, или по-точно не ние, ами Blizzard ще говорят за това на BlizzCon, който знам, че по принцип е... няма да се състои по нормалния традиционен начин, няма да ще бъде затворен и най-вероятно ще бъде само онлайн. Така че ще разберем след
още някой друг месец. И общо взето това е, но почти на 100% ви гарантирам, че ще има обявен ремастър, ако не, мисля, че на близко на сигурност, на Diablo 2, а защо не е ремейк, тъй като може би ремейк ще е по-добре, не знам. Може да пишете в коментарите отдолу какво бихте предпочели, ремастър или ремейк на играта. Ще се радвам да изкоментирате нещо и така нататък. И сега преминаваме към втората, наистина още по-изненадваща новина за мен. Следващата новина е доста изненадваща, поне за мен. Има доста вече видял тази тема. Банвейв в Diablo 3. Банвейв! В смисъл, месеци не е имало банвейв или масивен банвейв, да не кажа години. Са винаги изгарял някой в крайна сметка и то когато прекали, но интересно е, че банвейфа не е на сезон, тъй като сезона в момента беше свършил, когато се получи на не сезон. Доста хора изгоряха, главно играчи, които са над 10k парагона. Какво имам предвид? Blizzard явно са решили все пак малко да се активизират. И ако си мислите, че от всичките, които са банати, си го заслужавали, толкова се лъжите. Защото в крайна сметка има, особено на сезон, е много трудно да се разбере някой, който чиите. В смисъл, тук не говорим за турбохът и някакви други макроси и тъпоти. Говорим за използване на бот програма. Така че изключително трудно на не сезона да познаеш някой, че боти. Изключително трудно е. Алгоритъмът, който Blizzard явно се дали, изобщо не работи. Повярвайте ми, го знам го от опит. Така че има хора, които изгоряха без да са виновни реално. Винаги има такива. Има хора, които се разминаха. В смисъл, които използват и до ден днешен бот от години. И които са над 10 000 парагона. Така че е много трудно. И ще ви кажа защо е трудно. Дори на сезона не е чак толкова лесно. Това да гледаш само по часовете, да гледаш примерно някой направи 20 000 баунтита сега. Той може да направи много повече, ще ви кажа защо. Това е малко по-гадна тема за повечето хора. Първо, часовете по някой път може да има сплит на акаунтите. Какво означава това? Аз, Пешо, Ванката, да кажем Илянчо, Драганчо, Петканчо, имаме един акаунт, сме 5 човека. Разбираме, че ще играме по 3 или 4 часа на ден и си правим различен график за това нещо. По този начин ние може да играме денонощно. Така че по принцип за това нещо, колкото и да кажа, че нали, не може да си споделяш акаунт шеринг и така нататък, почти няма банове за това нещо, да не кажа, че няма банове. Много хора го правят, особено от по-големите кланове, където сапортите не е нужда са много голям парагон, докато демедж дилъра и бос килъра. Траш килъра и бос килъра трябва да са колко се може повече, с перфектни гири и така нататък. Затова много хора играят на смени и ползват също и ботове, естествено, но нали, говорим, че има хора, които могат да го правят без ботове, има хора, които отделят много време. Има хора, които наистина си играят по 15-16 часа на ден или примерно по 12. Също пускат и ботове. Не ме разбирайте погрешно, но на не сезон е изключително трудно да разбереш това нещо. Защото има акаунти, които са от ден 1 на Diablo, които са 100% и ботове, наистина. И не получават бан. Има хора, които са играли адски много наистина, защото им играят в определен период. На сезона е много по-лесно, защото физически е невъзможно 3 или 4 месеца да играеш по 18 часа. Физически е невъзможно. Има няколко човек, които могат да направят, но това е с изключение. Когато е масово, е ясно. Бота не ви помага чак толкова много, в смисъл за парагоните. Той ви помага в един, до един момент. След това става малко по-различна работата, но това няма значение. Бан вълната за нов сезон, за нов сезона малко ме изненада, но пък крайно време хората, които прекаляват с читането, да си го отнесат.
Мисля, всеки си играе на собствена отговорност, не че е някакъв сериозен проблем може би за тях. Лесно можеш да купиш нов акаунт, лесно можеш да си платиш бота и да играеш пак. Но... В смисъл не ги прави по-слаби играчи, аз ги разбирам. Аз избрах да спра просто да играеш, защото иначе трябваше да си пусна бот и да не влизам никога повече дело. Така че всеки си избира как да играе. Това не ги прави по-слаби играчи, ще ме разведете. Има едни от топ клановете, имат едни от най-добрите ботари и едни от най-добрите играчи. Така че без да кажем кои кланове, тъй като сега да не отнасям някакъв излишен хейт, но... Бъл абсолютно, но всеки един сървър има хората, които са в топ 10, има поне по 2 или 3, които са изключително силни играчи, изключително добри играчи, но ползват забранени програми. Така че дори хора, които имат канали с адски много последователи и стримват, също ползват забранени програми. Няма да споменавам от номера, за да не... Тъй като нямам нали, на 100% доказателства, но от доста места съм чувал, така че няма да изпавам в детайли. Та, по принцип това е. Банлайфа си е истински и от една страна съм доволен. Тъй като трябва да го правят с мярка, не да го правим с мярка. Защото не всички боти имаме, не всички използваме чит програми. Айде да използваме, мен лично на мен бърка да игра с такива хора. Това е лично мое мнение, което казвам, може си нача малко хейт, но... Представете си, че се връщам след 8 часов тежък работен ден, както преди години беше. Искам да разпуша с малко дявол, обаче пише в камионитета. Искам да търся си хора за пуш парти за голямо. Няма хора. Пише 1-2 часа, обаче няма и докато си пише, докато си чакаш, времето си минава. Смисъл, трябва да си лягаш, трябва да го правиш някакви други работи. Накрая се оказваш, че играеш с хора, които са ботове. Не използват бот програми или чит програми, но геймплей е окей. Okay. Смисъл, аз държа на геймплея. На мен не ми го развалят лично, на други могат, но аз си игра, хората си играят, нямат никакъв проблем това, че съм примерно 2000 парагона по тях. Както и да е. Точно това исках да ви го кажа, защото играеш с такива хора, няма проблем. Аз лично нямам такъв проблем. Играл съм, нямам и намерение да не игра. В смисъл, много хора директно излизат. Това, няма ви банат хора. В смисъл, това, че сте играли, няма да ви банат за това нещо. Учиш се просто, как вие не знаете в интернет. Вие дори на живо, когато се запознаете с някой, не знаете този човек психопат ли е или си напълно нормален. Така че няма от какво се преценявате. Също така за баунтията някой ако каже, ами ще ви кажа един малък трик, който може би по-малко разнат, има баунти ботове. Хора, които си играеме, примерно ви казвам, правим си парти 4 човека, някой обаче си има бот. Направил си е втори акаунт, който го пуска да прави баунтията и правите примерно спидове или джеймап или пуш. И когато бота завърши баунтията, вие получавате инвайт за да вземете безплатни турбички. Това са free cookies. Много пъти по някакви групи може да чували, някои искали free cookies. И по-да ви кажа, че може да се възползвате, защото да. Няма да ви банат за това. Пак ви кажа, няма да ви банат, защото не мога да докажа, че вие сте знаели за това нещо. Не че е хубаво да ви го казвам, не да ви уча, но в крайна сметка може някой просто да фарм, защото имаше такова комьюнити, където ви прощаваше наистина безплатни хора. Или на по-големите играчи, да кажа в кавички, които уж не ботеха и репортваха други играчи, но пък се възползваха от тази опция. Или пък в техния клан, за да влезнеш, някой трябва да му фарми баунтито и той да влиза да взима на готово. Окей. Няма проблем. Така че няма как да се докаже на 100% на несезона някой да си взял бана заслужено. Или не. И какво означава заслужено в игра, която на команд одишен от няколко години и... Ботенето винаги е бил най-малкият проблем и чит програмите. В смисъл, или програмите, които дават малко предимство. Тъй като в Diablo 2 ден днешен не е спирано да се боти. Така че, мисля, че ботенето беше най-малкият проблем в Diablo 3. А сега ще преминем към сезон 21. Така, сезон 21 започва утре в 6 часа. Тук виждате, се завръща стария трансмог. Господи, тия хора не искаха го смъртва от трансмог. Не знам,
толкова ли беше трудно, след като ни предоставят някакви други неща и сега явно си личи, че с новите сезони малко някакви неща се опитва да направят. Поне да слот един нов трансмог, бе. Мамо, стара. Един нов трансмог, да, връщат се старо портретче, стар 5, с който сме го някакво раз оформили. Окей, тайни си ти, окей, ама с този трансмог, който е, не знам, не е 21 сезона, ама да не кажа, че може би от сезон 1 не помна вече. Това е новата награда, ново портретче и нов 5, като искам само да кажа, 5 изглежда готино, в смисъл, визуално ми харесва, но анимацията е на 5-та на Азмодан, който преди време го получихме. Така че не е кой знае колко супер кул ни направи, но окей, аз съм съгласен с това. Нов сезон с нови неща, като сега ще се върна след малко, за да ви кажа новите неща за новия сезон. И за това, че получаваме два нови сета, един за Некромансен, един за Демон Хънтера. И след малко се връщам, за да ви кажа какво точно представляват, в смисъл набързо, общо взето към какво са ориентирани. Така, първо да кажа за специалния сезон, който ще се нарича Trial of Tempest и ще предоставя определени бонуси на 90 секунди героя ви. Беше в началото адски бъгово, тъй като мисля, че Роб от Z клана беше предоставил, тестваше как без заряд демичи с support bar по мога затвориш 150. Така че мисля, че са го пофикснали тия неща, които даваха бонусите, за които сега ще говорим. На всеки 10 секунди герой ще получава някакъв определен бонус, който ще трябва известно време и ще прави различен демидж, но главно ще има доста арията, ще играе известна роля. Така, един от бонусите е, че има метеори, които ще падат от небето и ще правят много демидж. Това не беше от най-OP скиловете, които поне когато гледах деното, или по-точно теста на Роб, който беше много бърз и нямаше нужда да прави повече, но не да изкара видеото. Следващото е Lightning скил, който ще бъде Fire. Той ви наподобява на кой? Как да го обясна като анимация, може би сте виждали, но все пак за тези, които още не са виждали. Това е когато Diablo, битката преди за рая, когато трябва да бъдете Diablo, а и когато е на Uber Diablo, знаете, че той е издишва Lightning огън, или ако Fire огън, ако така мога да кажа. И това е тази анимация, която получавате в една посока. Цепи много мрака. Отново не беше нищо обаче толкова силно. Следващото е, да кажем, пламъците на Бъчър. Не съм знаете как пали всичко долу под него. Така че ще бъде нещо подобно като анимация, нещо подобно на огъня, който става мортъра, който отдолу не гори, когато минава моба елита. Другото е турналтата. Ще има турналта, значи това е все едно скила на Уизарда, който пускат много турналта. Общо взето около вас точно това ще се бъва доста турналта, които накрая ще се събират в едно, както беше бонус от Twisted Sword, който като настакнете турналтата и ставаше страшно, така че това ще е яко. За мен е яко. И най-бъгавия бонус е Snowball-а. Това е снежната топка, която с area damage правеше нещо страшно и само с нея убивахте елити на 150 без area damage, с 0% area damage и support barb. Просто support barb-а влиза на соло 150 и убиваше елитите с тази топка. Без area damage, представете си какво щеше да бъде, ако имаше area damage. Така че това са новите бонуси, за които ще представлява сезона. Ще бъде интересен. Тия неща обаче трябваше да се случат преди може би 2 години. Но ужасно закъсняло, нещо, което говорих много пъти. И така, сега ще се върна за малко само. След малко да спомена набързо само за двата сета и за конквестите, които са нужни да се изпълняват. Така че до след малко. Така, връщаме се отново с конквестите, които ще бъдат в сезон 21. Първият конквест е този, който ще трябва да направите следното нещо. Трябва да отворите ковчега, който има на определени места локации, където ще трябва да убиете 350 гада. В принцип, то е 100 за определено време, но вие трябва да направите 350 убийства. Това е изключително лесен конквест. Има на 2-3 места, може да видите в нашия сайт. Точно за това са... В смисъл, през сезоните тия неща не се променят.
Има си определени места, където това си става супер лесно. Аз съм дал примери в... дори да си напишете за Conquest как се изпълняват управления за дадените сезони. И доста лесно ще си го намерите и ще го видите в сайта. Така че това е един от най-лесните Conquest. Вторият е Speedrun. Какво имам предвид? Сезон, който трябва да направите... смисъл, задача, която трябва да направите следното нещо. Трябва да минете акт 1, 2, 3, 4 и акт 5 заедно. Под, в рамките на 1 час, смисъл, трябва да е точно под 1 час. Така че, това е малко по-кофти, тъй като трябва, ако го правите сам, може да, ако не сте достатъчно добър и бърз, и не ми зарежда достатъчно добре компютъра, повечето пъти ще фейлнете. Ако го правите в парти, трябва всеки си знае ролята. Отново има неща, които съм сложил. Следващия конквест е, трябва да пикъпнете извън валта 50 милиона голд. Мисъл, отново има някакво неща, които може да използвате. Our Ice Band, смисъл пръстначето, което колкото повече злато пикъпвате, толкова повече пикъп радиус получавате. Джема за голда, има малко голд проценти гир, които ще сложите, за да ви се съберете по-лесно. Най-лесно става на краешкото ниво. Отваряте си краешкото ниво и започвате да избивате всичко, или преди да почнете да избивате, просто пулвате малко повече моб. Също така съм правил туториали за това нещо, мога да видите в сайта. Следващото е да направите 45 соло, което изобщо не е трудно, особено на този етап вече на играта, като единственото условие е да нямате нито един сет предмет по вас. Значи преди работеше да имате, просто да нямате сет бонус, но го промениха, за да стане малко по-трудно. Макар че на този етап вече изобщо не е трудно. Така, идеята е следната. Правите 45 соло без нито един сет предмет по вас. Мисля, че не е нещо сложно. И може би най-лесният по принцип винаги конквест е Т10 рифт по 2 минути. Мисля, това ще го направите просто е така. Сега само ще се върнеш и ще ви кажа за какво ще ви дават турбичките като сетове за героите. И ще говоря, само ще спомена двата нови сета. Това ще е и след това, което приключваме. Двата героя, които получават нов сет, са Demon Hunter и Necromancer. Gears of Dreadlands е новия сет, който получава Demon Hunter. Главно той бъфи Primary Skill, Primary Skill-овете и Strafe. Стрейф умението, което може да се използва. Като билд изглежда, смисъл билдът, който разгледах, изглежда доста добре, но все пак искам само да ги спомена, не да говоря. Вторият е Masquerade of Burning Carnival. Carnival мисля, че беше за Некромансера, който главно бъфи Симулакрум и Боспир, който получава 10% ден, че нещо второ, но мисля, че сета няма да е толкова добър. Ще видим след време, може би нещо се измисли, но пък имат, получава самия некро, получава някакви промени по предмети, които няма да ви ги казвам, може да ги видите в сайта. И Corpse Lance билда, особено Speed Farm, става нещо чудовищно. Общо взето е това за тях. Аз сега ще кажа какво дават турбичките. Кои сетове ще дават турбичките за дадените герои. Приключваме с видеото, ще остана много дълго. Така, турбичките, които дават, са следните. За варварина ще бъде Earth сета. За кръстоносец ще бъде Invoker сет. За Demon Hunter ще бъде Shadow сета. За Monk ще бъде Monkey сета. За Доктор ще бъде Jade сета. За Магиосник ще бъде Firebird сета, а за Некроманса ще бъде Инарио сета. Са стандартни сетове, но и няма да бъдат от новите. Така че всеки може да си направи някаква сметка с кой сет ще започне и с кой клас. И може би ще се засеча някакъв по време на сезона, ако имам време да влезна и желание най-вече. По-точно може би желанието колкото време. Ами, ако сте стигнали до тази част на видеото, благодаря, че гледахте, надявам се да съпортнете. С едно лайкче, с един абонамент, регистрация и така нататък.
Благодаря ви, аз съм Бенифиус и ще се видим във втори епизод, къде ще си говорим за Diablo 4 и какво ново ще има или каква претопена на манджа ще има. Довиждане!